Ежедневно силистренци са жертва на шума и вредните газове от камионите. Струпването им на пътя създава и реална опасност за възникване на пътни происшествия. Всяка вечер камионите бучат отдолу. Как да спим, как да почиваме в този град? Кажете ми. Опашките през деня са от по 2-3 км. Нощно време стигат и до 7-8. След полунощ платформите, които прекарват камионите през реката, спират работа. Според шофьорите на тирове, причина за засиления трафик е намалената такса на румънския превозвач през Дунав. Бавно става обработването, после и ферибота оттатък става бавно. Нощно време спира движението от 12 до 6 часа. Натрупват се коли и сутринта, докато се изчистят. Като международен път го водят и не знам. И минават с висока скорост. Не се спазват никакви знаци. Задръстване по кръстовища, по пешеходни пътеки спират. През май общината монтира светофар преди входа на града, който да пропуска тировете до границата. Те просто не го спазват, дори да работи светофара. Няма контрол за спазването на пътната сигнализация. На ден през Силистра транзитно към Румъния преминават средно по около 170 тира, 250 леки автомобила и автобуси и над 1000 пътници. Един битничар не може да обслужва камиони, руски туристи, украински, молдовски и нас българите или Европейския съюз. От прес-центъра на МВР съобщиха, че ситуацията е много сложна, но няма друга алтернатива за реорганизация или пренасочване на трафика, тъй като на пропускателния пункт има само един вход и един изход.